Здравейте хора, какво правите? Аз така свърших училище. Колко е часа в момента? Колко е часа? Май е 12 и 15, да. Сега чакам татко да дойде и тогава приключва видеото. Ако се чудите защо така ми е лицето ужасно, нали, тук насекъде, това е защото влизам в... Не мисля си много ще го кажа, пубертета, нали, къде ставам... мъж, нали, това се ти. Защо ми... Просто ми е гадно да казвам тази дума. Не знам. Много ми е гадно. Не знам защо. Ами сега чакаме татко и да. Очите ми... Що са така? О! Не звъня са някой. Май... Всички ме включихме, ама значение. В някое видео мога да звъня на страшни номера. Да. Чакайте. Да, на мен тук ми показва едно бутонче. И тук колко минути имам. Майде, очите ми са зле. Днеска по математика за карния срок завърших с пълна петица по човек и природа с шестица. Технологии четворка. Не четворка, петица. Физическо четворка. Друго технологии казах ли май не. Технологии петица. Ако съм го казал, нали, сори, съжалявам. Друго общество. Завърших с някъде там пълна петица, може да се каже. И така. Не мога да ви изборя всички, защото да. А по български завърших четворка. Да. Ама естествено. Свето, нали? Опаланка, бопаланка, бопаланка. Палянка, бопаланка. Надявам се да ме виждате добре. Чакайте, така много светло ма. Ей така. Ето идеално е. Така. Сега чакаме татко. И да. Шегувам се. Пишете долу в коментарите какво съм казал на английски. Значи аз сега ще кажа нищо на английски, а вие долу в коментарите трябва да го преведете на български, по-скоро да го напишете. Hello, my name Marty. What's your name? Окей. Сега друго. Да се сета нещо. Да се сета нещо, че не мога да се сета. I'm not monster. I'm карикарета. Проверете го и това в коментарите. Друго. Аз между другото съм още в училище. Чакам татко. Ареба, не мога да се сета, значи... Не мога да се сета други, но сега ще ви кажа нещо на руски, ви трябва да го отковате в коментарите. Привет! Хорошо, пока-пока и
Да, това искам да го... По-английски искам да го проведете долу в коментарите, нали, на руски долу в коментарите, само че и двете неща на български. Така. Тук едно момченчице такова. Сега чакаме татко. Тук тинейджерите излизат. Ето там. Сега бой майко мила. Сега чакаме татко и да, чакаме татко в момента. Снимам видео. Това беше новко. Жана! Коста! Иде мой приятел. Добре хора, айде чопен, абонирайте се за мен към банката, за да получавате винаги известия, когато качвам видеа и слушайте лайк, че тук стана лудница. Айде, чао!